Как сте? Всичко наред ли? Дайте ми добри новини. Кажете ми добри новини. Аз съм добре. Благодаря, че попитахте. Много от вас се оказва, че харесаха последният ми влог. И не се притеснявайте, няма да спират тези хвърковати влогове. Получих доста положителни коментари в последният влог, което само може да ме радва. И това може би е единственото нещо, което ме радва днес. Понеже погледнете, времето е пълен шит. Така че вашите коментари са единственият извор на топлина в моя студен и облачен и мрачен ден. Чакам татко да направя кафето. Аз пия кафе и let's crack on with the day. Днеска ще бъде отново зет ден, учене предполагам, но ще се справим по някакъв начин. Кофеинов начин. One, two, the waves are formidable. Last night the shit's overrated. Well done, the high... Понеделник е... Което означава, че е време да ви питам за Highlight of the Week. Какво е това нещо, което очаквате да ви случи с нетърпение, хора, през тази седмица? Аз не знам какво е, но ако спечеля лотарията, мисля, че Highlight-а ми рязко ще се промени, така че мисля да печеля лотарията. Напълно съм готов психически, физически и емоционално да спечеля големите награди. Come on! Спечелих код. Регистрирай кода на стикера с SMS на номер 1031 или на emeka.com. Да ви имам и наградите, винаги така се получава. Уж печелиш, а иначе... Оставам си беднюга, така че хайлайта ми... Как беднюга, каква е тази дума? Беднюга. Утре е Григел ден, но за вас всъщност утре е днес, защото снимам клипът вчера, whatever. Честит Григел ден на всички празнуващи и всички семена на... Георги. Георги, Гергана, Грегори, Гонзо. Честит има ден, ако празнувате, аз нямам никаква идея кой е празнувал, освен Георги на Григиов ден. Честит има ден на всички от армията. Армиямен RTS имаше една такава игра, много готина, пластмасови войничета бият се срещу котки, много беше забавна, помните ли? Аз мисля, че отново ще се забивам на компютъра, трябва да си довърша... Довърша силно казано, де по-скоро трябва да си завърша на започването на курсовата работа. Да. Четири половина след обед, време за ядене и как се лекува блок, творчески блок с пица. Правиме пица, рагаци, квадро, стачони. Ние сме с брат ми, Чеф Георги, и забъркваме пица. Каква пица ще правим точно? Прошуто, прошуто! Прошуто, фунги, on the go! Дано да е вкусна, защото сме гладни. За пица първо ни трябва тесто, най-важното, защото говоря като италиано, няма представа. За пица! На деня не събирайте брашно от маса с мокри гъба, защото докато го събирате, брашното започва да става на тесто. Колко яко, а просто страхотно. Ето такава пица хапнах в Италия.
а нашата в случая изобщо не отстъпва по никакъв начин. Оу, я! О, страхотно хапахме пицата, беше направо невероятна. Аз и доста работи написах. Креативите на Марс, курсовата върви много добре, но по едно време се стига вече до тотален блок и аз просто исках да излезе на някъде, без значение къде, просто някъде навън. И защо пък да не разходя малко борта наоколо, да го раздвижа малко и небо. Аз по-добра причина от това да свърша леко с пепера. Не виждам, дано само не ме завали. It's bloody raining, но ме густа. Втори факт на деня, навън заваля. Аз съм вкъщи и ще си направя чаша чай с мляко след малко, но преди това, хора, имам exciting news, имам вълнуващи новини за вас, свързани с едно мое пътуване, за което аз знам от доста отдавна, близо седмица, но мисля, че дойде момента да ви го кажа и на вас. В края на този месец, на 25-ти някъде, ще ходим в Кейп Верде, в Кабо Верде, което се намира в Африка, Западна Африка. Ако това е Европа, това е Африка, то се намира ето тук някъде. А две седмици, фън шоу, забава, интересни неща, проучване, ресърч, интервюта, ще бъде гот, ще има готни влогове там, ще има и exciting news, така че аз прекалено много вече чакам това да се случи. То се намира на 5417 км от тук. Ще бъде забавно, ще бъде интересно, така че очаквайте exciting content in the future. Stick with me, like, subscribe, support, hate, любов и омраза. Аз отново стикам към пейпера, трябва да го довърша, може би евентуално. На вас ви казвам чао, ще се видим във влога утре и не забравяйте да си носите усмивките. Окей, чао!